Моят първи коментар е нека да изчакаме официалните резултати и тогава ще говорим пак. Очаквате ли, че ще съберете мнозинство? Как приемате тази новина? Не очаквахме да бъдем първи. Аз ви казах, че моята социология беше пълните зали и площади навсякъде в страната. Беше нормално и закономерно. Очакванията са големи, надеждите са големи, това означава и голяма Вот от отговорност. чужбина смятате ли, че ще бъде на ваша страна? Нека изчакаме да видим. Ще промени ли резултата ви, според вас? Зависи на колко хора в чужбина ще се даде възможност да гласуват. Пращат ми хората клипове. Има огромни опашки в Лондон, има огромни опашки в Барселона. Хората искат да гласуват, чакат 3-4 часа. И това само може да ме радва, но аз се надявам Външно министерство да даде възможност на всички тези хора Очаквате да ли да имате гласуват. мнозинство в новия 52-и парламент? И с кого? Не мога да ви кажа, нека видим окончателните резултати и ще говорим. Да говорите за конституционно мнозинство, за смяната на ВСС, дадохте заявка за Когато смяна на Конституцията. видим окончателните резултати. Благодаря ви. А за там мнозинство ще има ли с За тези къде? съдебни промени? 160 депутати ще успеете ли да съберете? Много партии направиха заявка, че трябва да бъде най-сетне сменен Висшият съдебен съвет. Така че очаквам да се Ако изпълнят нямате ангажимент. мнозинство, ППДБ ли остават най-добрия партньор за вас към момента? Как смятате? Партньор за какво? За управление. Управление или ще разчитате? Аз се надявам, че с ППДБ наистина ще гледаме в една посока, когато говорим за смяна на Висшия съдебен съвет. А готов ли сте за правителство на малцинството? Ние сме готови на различни варианти, за да има България редовно и стабилно правителство. Благодаря. Правителство на малцинството или нови избори? Господин Радов, Последно, правителство на малцинството или нови избори? Аз ви казах, че ще направим всичко възможно да не допуснем да ходим пак на избори. Пагубно е за България, разберете. Това означава ние да задълбаваме от криза в криза, а ние трябва да работим много сериозно, така че да излезем от тези кризи.